Централният нападател на Левски Омар Диаби се включи наравно със своите съотборници на сутрешната тренировка на тима. Това говори, че французинът има шансове да попадне в плановете на Стойчо Стоев за гостуването на Литекс в неделя. Не така обаче седят нещата с конкурента му в атака Наско Курдов, който получи комоцио срещу Ботев Пловдив. Курдов има лекарска забрана да тренира и по всичко изглежда, че ще пропусне гостуването на Левски в Ловеч. Отделно от групата тренираше и Владимир Гаджев. Той не е контузен, но му се натрупа умора, тъй като изигра мачове без да е водил предсезонна подготовка.